Здравейте, вие сте с предаването за здрави медицина Пулс. Аз съм Гергана Добрева, а ето темите и гостите днес. Какво трябва да знаем за дисковите хернии? От диагностика и лечение до физиотерапия. Говорят специалистите на Александровска болница, професор Ивайло Търнев и доктор Вяра Димитрова. Първата ми среща е с професор Ивайло Търнев. Потърсихме експертното му мнение по темата за дископатиите. Сега ще разберем кога зад болката в кръста се крие дископатия. Професор Търнев сподели и своя пациентски опит за справяне с болестта. Вижте. Може да се каже, че повече от 80% от хората в някакъв период от живота имат подобни оплаквания и подобни заболявания. Сега дископатия, разбира се, има много синоними. Радикулопатия, ако е в ломбалния отдел дископатията, ломбаго и шиас. Но така или иначе, тя се дължи на дегенеративни промени в гръбнака, като тези дегенеративни промени могат да обхванат диска и да доведат до неговата дехидратация, обезводняване. Или могат да засегнат самите прешлени. В първи случай се говори за остеохондроза, във втори случай за спондилоартроза. Много често тези промени паралелно протичат, дегенеративни, и в дисковете, и в прешлените. И когато дегенеративният процес напредне, част от диска може да се откъсне и да пролабира, да проникне в гръбначно-мозъчния канал, да притисне коренчета, гръбначно-мозъчни коренчета и вече тогава да се развие цялата клинична симптоматика на една дискова херния. Колко опасна е дисковата херния? Много често води до силна болка. Пареща болка, стрелкаща болка, пронизваща болка, която може да бъде локална в дадена част на гръбнака, най-често в ломбалния отдел, но може да бъде и в шийния, може да бъде и в торакалния отдел, опасваща болка. Болката е невропатна болка, много вегетативно обагрена, много силна болка, която води до тежък спазъм на мускулатурата и много често води до изкривяване на пациента, накланяне на една страна, невъзможност, ограничаване на движенията, невъзможност да се движи. Също изтръпване в определени части, в определени кожни зони, в зависимост от това, кои са засегнатите гръбначно-мозъчни коренчета. Но това е сетивната симптоматика. Може да има и двигателна симптоматика, която да доведе до мускулна слабост, до пареза на определени мускули. В някои най-тежки случаи може да доведе и до тазово-резервуарни смущения и дори до притискане на гръбначния мозък и до увреждане на гръбначния мозък. Това са, разбира се, най-тежките случаи, които изискват и незабавна хирургична намеса. Т.е. в големия процент от случаите лечението е консервативно, но има и случаи, които индицират незабавна хирургична интервенция. Само дегенеративните промени ли са причината за получаване на тези дископатии или има и други причини? Най-често се дължи на дегенеративни причини, радикулярната коренчевата симптоматика, но някои лекари допускат грешки, че започват терапия преди да са направили необходимите изследвания. Винаги трябва да се мисли в диференциално диагностичен план. Никога не трябва да се започва едно лечение, независимо от това консервативно или физикална терапия, без необходимите изследвания, без образни изследвания, лабораторни изследвания. А защото за тази радикулярна симптоматика понякога се крият тумори, понякога се крият костни метастази или възпалителни процеси. Така че едва когато сме осъществили диагностичния алгоритъм, едва тогава трябва да се приеме тази диагноза и да се започне лечение. Ще ми се, професор Търнев, да навлезе малко в детайли на диагностиката. Вие казахте физикален преглед и образна диагностика. Какво се налага да направи като изследване пациент? Рентген, скенер, ядерно-магнитен резонанс? Правим рентгенови снимки.
които добре изобразяват, по-добре изобразяват промените в пражните, не толкова в дисковете. Имаме косвени данни за дисковите херни, но за да огледаме добре промените в дисковете, по-добре е да направим по-прецизни образни изследвания, като компютърна томография или магнитно-резонансна томография. Когато промените са на едно ниво, можем да направим скенер, компютърна аксиална томография. Но когато имаме промени на по-голямо протежение в гръбнака, по-добре е да направим магнитно-резонансна томография. Една дискова херния може да засегне много, не само едно, но повече коренчета, в зависимост от разположението. В зависимост от разположението биват медиални, парамедиални, латерални, особено медианните дискови херни. Медианно разположените дискови херни много често засягат едновременно повече от едно гръбначно-мозъчно коренче. Тогава, когато се постави коректната диагноза и на пациента, ако му кажат, налага се хирургично лечение, те изключително много се притесняват от изходите на това лечение. Чували сте, вероятно, този страх на пациентите? Разбира се, това зависи от характера на човека, от личността на човека. Има пациенти, които много бързо приемат това решение, и други, които никога не го приемат. Разбира се, когато пациента има пареза, когато има тазово-резервуарни смущения, когато има тежък вертебрален синдром, т.е. тежък мускулен спазъм, който го изкривява на една страна, когато има една силна болка, която продължава повече от 3 месеца, не се повлиява от лечението, трябва да се премине към хирургично лечение. И в този ред на мисли аз говоря не само като лекар, специалист по нервни болести, но и като пациент, който е преминал през всички видове лечения за дискова херния. Бързо ли се възстановихте, професор Търнев? Това е въпросът, който интересува всеки един зрител, когато му се налага хирургична интервенция, пък вие в случая на пациент споделете. Много бързо. Трябва да кажа, че на четвъртия ден бях изписан и изкачих 86 стълби. В смисъл, там, където живеех на четвъртия етаж, трябваше, няма асансьор и се качих до всъщност даже 4,5 етажа, без никакъв проблем. Така че много бързо беше възстановяването. Аз бях с много тежка симптоматика, двустранна, много силна болка, неповлияваща се, вертебрален синдром, пареза, всички симптоми. Трябва да кажа, че не съм се поколебал нито за миг, че това лечение е необходимо. И съм изключително благодарен и доволен от моята хирургична интервенция и от моя хирург, който наистина е един изключително изтъкнат лекар. Професор Търнев, ще ми се да обърнем внимание на самолечението, защото то е много разпространено у нас. Когато стане въпрос за болка в кръста, обикновено в малките населени места рядко стигат до лекар, обаче пък имат местни хора, които чрез мануални движения се опитват... Да. Аз също съм чул от пациенти за такива народни лечения при различни хора, при които се ходи. Трябва да кажем, че мануалната терапия е един важен метод за диагностика и за лечение. Не само за диагностика, и за лечение. И тук в нашата клиника има много сериозни традиции в областта на мануалната терапия. Доцент Мълчанова, доктор Георгиев, Димитров и доктор Караджова, която вече направи център по мануална терапия. Така че аз лично съм бил пациент техен и вярвам в този метод, в неговите терапевтични възможности, изключително полезен. Но не бих се доверил, това са лекари, физиотерапевти или невролози, които са минали през специализирана подготовка, включително и международна, които са усвоили тези мануални методи за лечение и които ги прилагат след проведени изследвания. Но не бих се доверил на хора, които нямат медицинска подготовка, не са минавали през такива курсове.
Така че мануална терапия да, но при специалисти, физиотерапевти и невролози, които имат съответната подготовка. Доколко време могат да се пият болкоуспокояващи, нестероидни противовъзпалителни, ако човек все още обмисля дали да отиде на оперативно лечение? В острия стадий много често се налага да се комбинират нестероидни антивъзпалителни средства с стероидни, тъй като отока обикновено е доста голям и трябва да се намали и по този начин да се обезболи пациента. След това, след този остър стадий, много често се налага да се използват по-дълго нестероидни средства. Винаги трябва да се има предвид личността на пациента, възрастта на пациента, придружаващите заболявания, особено стомашно-чревни, защото знаете, че както стероидите, така и нестероидните антивъзпалителни средства имат странични ефекти върху стомашно-чревния тракт. А някои от тях могат да имат, особено при по-възрастни пациенти, и сърдечно-съдови усложнения. Трябва много често да се използват и медикаменти, които защитават стомаха, докато се взимат тези нестероидни антивъзпалителни средства. Но понякога доста дълго се налага. Разбира се, средно 10, между 10 дни и две седмици, но при някои пациенти, които са по-усложнени, може и да бъде и много по-дълго. Професор Търнев, ще ви помоля за съвети към всички наши зрители, които в момента ни гледат и които имат някои от следните оплаквания. Боли ме врата, боли ме кръста, не знам точно какво ми е, и към онези, на които вече има поставена диагноза дискова херния. Моя апел е, когато човек има оплаквания, винаги да си обръща достатъчно внимание, да отделя достатъчно време, да изясни на какво се дължи тази симптоматика. В много случаи тя може да бъде банална и с много малко усилия да се постигне терапевтичен ефект, да се оздравее пациента. В други случаи не е така. Много често нещата започват съвсем безобидно, но се усложняват по-късно, защото тези хора, които имат проблеми с гръбнака, различни дископатии, те много често се нуждаят и един по-щадящ двигателен режим, но също и от лечебна физкултура, която пък да заздрави паравертебралната мускулатура, да заздрави гръбнака и да не допуска по-нататъчни усложнения. Така че, моя апел, консултирайте се с специалист. Прекъсваме за реклама, но веднага след това влизаме в физиотерапията на Александровска болница, за да разберем как този дял на медицината помага при болки в кръста. За тези от вас, които сега се присъединяват към нас, говорим за дископатиите. Имам среща с доктор Димитрова от физиотерапията на Александровска болница. Тя ще ни обясни какви физикални методи се използват за лечение на дископатиите. Ще покаже и гимнастика, която да правят хората с дискови хернии. Вижте. Дископатия и физиотерапия, кажете кога да дойде пациента при вас. И това дали болката е в шинодел, дали е в гърба или долу в кръста. Последно време няма значение, даже много по-често са проблемите в шинодел. Пациентите идват с една скованост, с болки. Болката някой път се разпространява по един или друг крайник, в смисъл може да е по ръка, може да е по крак. Имат изтръпване в съответния крайник. Стига се, ако се неглижира, може да се стигне до слабост и до затруднено ходене, затруднено клякане, затруднено изправяне, ходене по стълби. Много сериозни проблеми може да има. Затова не е хубаво да се неглижира и е хубаво да се дойде възможно най-бързо. Когато обаче има болк, да, тогава ли трябва да дойде пациента на физиотерапия? Когато е остра болката, която е съвсем в начален стадий, е хубаво да се поизчака, малко да се мине от острия към по-остър период.
И тогава вече ние може да помогнем. Тоест, така физиотерапията да идва тогава, когато не е остър проблема. Не е остър, да. Вече от остър да минава към по-достър. Какво му предстои на един пациент, когато дойде в физиотерапията и дойде при вас с лист диагноза дискова херния? Трябва да се има предвид, че всеки пациент е строго индивидуален и подхода към него е индивидуален. Дойде пациент, му се снима точна анамнеза и след това вече преценяваме какво точно, каква програма трябва да съставим, какви са ни целите, които искаме да постигнем и какво да използваме. Пациент, който има дискова херния във врата. Вие да. Казахте преди минути, да. Че всъщност това са чести ваши пациенти. Да, такава за съжаление в последно време са много чести. И даже има и при деца. И това, колкото и странно да позвучи, следва от използването на тези мобилни устройства. Защо? Защото когато работят с телефон или таблет, или дори лаптоп, който е, много пъти те нямат правилната стойка. Стоят прекалено много време в една позиция, без да си променят позицията. И другото, което е, че тя не е нормална за тялото. И всичко това води до проблемите, които наблюдаваме и заради които идват при нас. Какъв е лечебният план, който назначавате на един такъв пациент? Апаратите, които ползваме, са насочени, както казах, за намаляване на възпалението, намаляване чисто на болката и отпускане на мускулатурата. За това се използва много разнообразна апаратура. Такива са средночастотните токове, нискочастотните токове. Също така може да се използва магнит, ултразвук. Високочастотните токове имат много хубав ефект върху възпалителните процеси също. Много хубав ефект върху болката има средночастотните токове. Те са всъщност и много приятни на усещане. При тези процедури се работи с електроди. Това може да звучи стряскащо, но всъщност не е. Тези електроди се слагат специални възглавнички, които са намокрени и се фиксират върху зоната, която лекуваме на пациента. Дали ще е шиен отдел, дали ще е кръст или гърба, няма значение. Те се фиксират на пациента и след това пускате му ток. Ток, да, но това въобще не трябва да звучи страшно, но въобще не е страшно, защото зетета е много нисък, пуска се постепенно. През цялото време се пита пациента как се чувства, дали чувства нещо и идеята е да се усеща съвсем леко боцкане, мръвучкане, пощипване, такова някакво, но да е приятно. Колко време продължава тази процедура? Различно от 15 до 20 до половин час. Ултразвука, например, пък той често се използва при такива, той е паравертебралния спазъм, за който говорихме. Там процедурата е по-различна. Използва се един озвучител като слушалка и работи се със специален гел. Може или с тези гелове, които се закупуват от аптеката с несторидно противовъзпалително. И просто се. Там няма я такъв електрод, ни който се фиксира, а се. Физиотерапевта го извършва. Да, се извършва върху кожата, трябва да е постоянен на контакта и около 5 до 8 минути най-много. От новите апарати това са лазерите, които са светлинна терапия всъщност. Те действат върху тъканите, върху кръвообращението, върху регенерацията на клетките. Десят в дълбочина и имат наистина много добър ефект, противовъзпалителен ефект. От тук действат и като върху болката. Различни са начините на действие, доколкото разбирам. А възможно ли е лазерът да замести тотално всички останали? Не. Няма как да стане, защото те са различни методи. Различни методи, по различен начин действат и тези старите може да са като стара правда, но са се доказали ефективността и просто няма как да се изместят напълно. Доктор Димитрова, много са важни упражненията, които трябва да укрепят мускулите, за да държат изправно
правилно положение гръбначния стълб. Точно ще ви така. Помоля да разкажете малко повече за тях. Да почнем от по-често срещното нещо, например от проблемите, които са в кръст. При тях е много важно да се поддържа тонуса на коремните мускули. Коремни преси ли идва тук на помощ? Не коремни преси. Точно това, това исках да кажа. Коремните преси са много натоварващи и не е препоръчително да се правят. Има други начини да се поддържат мускулите, които са по-щадящи. Упражненията не са много трудни. Опишете някои от тях. Ами, как да ви кажа, обикновено, ако пациентът е в легнало положение, едно обикновено свиване на крака в свито коляно и отпускане, това също върши работа. Вдигане на краката. Това е по-натоварващо. По-натоварващо. Да. Това е по-натоварващо, това е за по-напреднали. Сега обаче да помислим за врата. Да, тук говорим тук за укрепване на тази мускулатура. Този мускул се казва трапец. Тази. Тук също има паравертебрална мускулатура. Много често тук има проблеми, особено когато има радикулярна болка или болката по нерв. Засилваме и тази мускулатура тук. Бицепс, трицепс на ръката, защото трябва да запазиме и рамената. Покажете това, с ръката точно едно ще такова. Покаже. Да. Едно такова много лесно става. Натиска се в стена или в нещо, което няма да се измести със сигурност. И като натиснете, може да видите, да се опитате да го направите, мускула се стяга. Натиска се и се отпуска. Това е едно упражнение, което се казва изометрично упражнение. При него мускула се тренира, без да има движение в ставата и без да се натоварва ставата. Кажете, моля ви, какъв матрак да си закупи пациент, който има дискова херния? Така, това е много сложен въпрос, да ви кажа. Защо? Защото по принцип някой казва, че е по-хубаво да е по-твърд матрака, други казват, че е по-хубаво да е по-мек матрака. Истината е, че трябва да си вземете матрак, който да ви е удобен. Как да вдигнем предмет, който е на земята, ако имаме дискова херния? Тук е, да, сложно. По принцип трябва да се избягва да се вдигат тежки неща. Но ако все пак се наложи да се вдига нещо, е предпочитано първо да се клекне и така да се вдигне, а не да се навежда. Също така, другите движения от кръста, които трябва да се избягват, са движения, които... усукване. Значи това движение така е също противопоказно при такива проблеми, защото може да... дори на пациент, който в момента нищо да му трябва, едно такова движение може да му доведе болка. Друго, което е много актуално в момента, е след всичките тези онлайн обучения, които се преведоха, и стоенето на децата много време пред компютъра, доведоха до проблеми в ранна възраст. Има правила, които трябва да се спазват, как трябва да се седи на бюро и как трябва да се използва монитор и клавиатура. Сега ще ги покажа нагледно. По принцип, като се седне, стола трябва да е удобен. В коляната става, ъгъла трябва да е 90 градуса, да отдолу под краката се слагат, може да сложите една-две книги, малко трябва да е повдигнато, не точно на хоризонталата, малко трябва да е повдигнато. Ръцете трябва да има удобни облекалки, тук трябва да е 90 градуса, като се седне на компютър и като се ползва клавиатурата, трябва да е на 90 градуса. Монитора при нас не е много правилно сложен. Трябва да е на нивото на очите, без главата да се навежда, защото това навеждане води до проблеми в шията. Погледа трябва да е напред, ръцете трябва да са на 90 градуса, колената да са на 90 градуса. Това е много важно. Много ви благодаря за полезните съвети. Желая ви здраве. Благодаря. Това бяха днешните минути, посветени на здравето. Желая ви спокоен ден и до нови срещи.